Целта на слънчевата педагогика е ясна. Светлина в ума, топлина в сърцето, сила на воля. Малко казано, на пръв поглед малко абстрактно, но всъщност това е може би най-всеобхватното, което може да се каже за целите на слънчевата педагогика. Възниква въпроса, кой възпитава? Светлина в ума, топлина в сърцето и сила на волята. Кой възпитава? Според вас? Природата, точно така, от първия път. Привидно изглежда, че ние възпитаваме, че ние сме се възпитали децата или че нас някой ни е възпитал. Сега се сещам, като казвайки това, че всъщност мен ми казваше, ами аз Светла, тя сама се възпита. И сега всъщност разбирам каква истина е казала. Защо? Защото много често се случва, нашите родители си имат свой начин на живот, свои виждания, понякога са много различни гледните ни точки и се чудим как така, нали, живеем заедно. Това ние не можем да го определим. Кой къде се ражда, защо и така нататък. Но наистина детето, когато идва, то си идва със своя програма. Не случайно то се ражда в дадено семейство, защото те подпомагат тази негова програма, те създават тези условия. Детето си има свое направление, то си има свой интерес още преди да ги прояви. То си има търсения. И дали ще ги намери в родителите, или те ще бъдат онзи трамплин. Тоест, аз не искам да правя това, което правят моите родители, ще потърся това, което на мен ми харесва. Къде се е формирал този интерес към различното от това, което, нали, казваме, децата копират родителите. Но в един момент детето търси различното. Това, колкото повече се проявява индивидуалността, личната програма на детето, толкова повече то търси тези хора, тези занятия, всичко това около себе си. Така че, наистина природата ни създава тези условия, тези методи, тя ни възпитава. Тя ни създава различни ситуации, които ние в педагогиката може да наречем казуси, как ние да разрешим. И слънчевата педагогика няма да даде готови методи. Това, при тази ситуация се прилага този метод. Това ще бъде нещо механично изкуство. В слънчевата педагогика колкото хора, толкова методи. Тоест, като всяка една гозба си има точното съотношение на тази подправка, на тези продукти с тази подправка или с друга, да се получи най-балансираното, най-доброто ядене, най-добрата храна. Ако сложим колко подправки имаме в къщи, дори в малки количества, и ако те са 40 подправки, тази манджа ще е отвратително, защото тя ще горчи от толкова много подправки, въпреки сами по себе си всяка една подправка да е много хубава. И всеки един продукт, който сме сложили, да е хубав, но съчетанието с другите не прави този баланс, който е най-добрият. По същия начин за всеки човек си има точно определен метод или съчетание от методи, които ние можем да използваме, за да се получи най-добрия резултат. Вече следващия семинар ние ще говорим за отношенията и за друг вид неща, дали ние създаваме условията, ние само следваме природата. Ние създаваме условия да се прояви природата. Тук вече ни е първата бариера, първата спирачка. Добре, ако аз видя едно дете и съм убедена, че то вървейки по тази пътечка и тази пътечка свършва някъде с нещо опасно, аз какво трябва да направя? Да спра ли това дете или да го оставя да се нарани, дори да изгуби живота си? Има и такива ситуации в живота. Тук вече доколко ние вземаме решение какво можем да направим, какво ни ръководи, за да постъпим по един или по друг начин. Говорим за различни методики, в миналото, нали, повече с пръчката, назиданието и така нататък, с шамарите. Това не означава, че са лоши методи. Няма лоши методи. Учителя Петър Дънов казва, и старите методи са добри, но просто не са употребени както трябва. Другата крайност на тази крайна точка, ако покажем,
с абсолютната свобода и абсолютно никакво отношение. Тето може да прави каквото си иска, ние нямаме отношение. Абсолютна свобода. Поне тук на Земята не знам някой дали има абсолютна свобода. Не съм видял такъв човек. Така, ние в тази, как си говорихме знаете, за 7-те принципа, някъде, нали, няма граница, рязка граница, къде е най-доброто, къде е най-черното, къде е най-бялото. Това е една линия, ние точно не можем да кажем къде е най-правилният метод, къде точно тук са добрите методи, там са лошите методи. Това не можем да го кажем. Можем да кажем подходящия метод, правилният метод, който можем да използваме. Много често, като педагози, като родители, най-често не се случва, за тези, които не са педагози, то всеки преминава, така или иначе. Ни е трудно да кажем дали сме постъпили по най-правилния начин. Много често в момента в ситуацията сме решили, че ще бъдем по-груби, ще бъдем по-строги, обаче после започва да ни дърземе, постъпих ли правилно. И правим следващи, използваме друг метод. Отивам аз започна да му се извинявам и да правя, колко съжалявам, че така постъпвам. Тоест, ние в един момент постъпваме по два коренно противоположни начина. В един случай за нас ситуацията е била такава, че ние сме решили да постъпим или просто не сме мислили в момента, съвсем емоционално и първично сме постъпили. Във втория метод може би сме обмислили нещо, по-скоро сме почувствали нещо и сме решили да постъпим по друг начин. Кой е правилният сега? Първия или втория? И двата може да са правилни, но зависи кога, как сме употребили. Нали? И кой след кога. Ако сме постъпили по първия начин, такава е била ситуация, ние не говорим, че ние сме безгрешни хора, родителите и учителите. Добре. Дали е лошо или добре, това ще покаже само резултата след това. Но ако ние наложим отгоре, т.е. сложим едно солено отгоре, едно сладко, смесен два вкуса, нали, да го кажем по-образно, ние заличаваме първото, което е можело да проработи по някакъв начин, и слагаме нещо и детето вижда, примерно, че ние сме безхарактерни и слаби. Това, което сме направили, не е било продиктувано от нашия мисъл, че това е било правилно, а че ние не знаем какво правим дори. Може ние вътре да се го изстрадаме, но наистина може да не сме постъпили добре. Наистина да сме постъпили грубо и неподходящо в този момент. Но нека това страдание да се го изживеем ние. И следващия път, когато има подобна ситуация, ние да се опитаме да постъпим по по-разумен начин или ние не говорим кой е разумен или не. Казваме, методите са си методи. На определена ситуация, при определено положение, действа определен метод. Добре. За да се случват методите и за да работят, трябва да отговарят на определени условия, които да се създадат. Тоест, нещо, като да ги кажем като принципи или като посоки, за да действат методите. Един от първите и най-важни такива условия, това е любовта към детето или любовта към човека, към когото имаме някакви отношения. Ние да обичаме. Това е, знаете, един от принципите. Любовта и принцип, и метод, и всичко. Така че не случайно ще чувате тази дума повече в много направления. Бихте ли посочили колко видове проявления на любов? Примерно, майка дете, нали? Майка обича детето си или родители обичат детето. Други проявления на любовта. Приятелство, братство, да. Приятелство, да, е проява на любов. Братя с природата към животните. Да. Тук не знам дали чувствате към животните, към природата. Състрадание взаимно. Моля? Състрадание взаимно. Състрадание, да, към човека, към различния, към другия човек, не, към ближния, така да го кажа. Към себе си. Към себе си, да, точно така. Извинявайте, не чух, мисля, че... Към Бога казах. Да, към Бога, към разумното, към възвишеното, към това, което дали... Друго? Всичко е любов. Всичко е любов. Накрая заключаваме това. Обичаме ли храната, която консумираме? Да. Обичаме. Затова и изяждаме. По същия начин
Може би на мнозина от вас ще се стори странно, но когато един вълк изяжда една овца и той я обича. Затова и изяжда. И това е проявление на любовта. Да. И това е проявление на любовта. Колко често ние, радвайки се на някое сладко, хубаво, пухкаво бебенце, казвам: о, колко си сладко ще ти изял. Ами това именно останало тези атавистични животински чувства. Толкова много го обичаме, че искаме да го приемем в себе си. Толкова много искаме. Това, любовта наистина е във всичко и навсякъде, само че са различни нейните проявления и нашето ниво. Ако ние ядем себе подобните си, и това е любов, но на това ниво. Така е, но и това е любов. И колкото повече издигаме нашето съзнание, толкова повече любовта ни става по-възвишена и по-чиста и по-истинска. Дори съм чувала, че любовта се предава чрез очите, не чрез контакта, не чрез докосване, целувки, пригръдки и нататък. И така нататък. Значи любовта се предава чрез само най-финното, това е погледите, няма контакт никакъв, освен на светлината. Знаем, че през очите влиза светлината. Ето едно проявление също на любовта. Колко пъти сме били влюбени, нали? И как търсим погледа на този човек, когато ние обичаме. Как детето търси с очи майка си, защото знае, то даже не осъзнава още, че това е любов, но той има нужда от нея и търси с очички къде е мама, защото от мама зависи живота му. Ако няма връзка между възпитаващия и възпитавания, също не може нищо да предадем. Може да използваме най-добрите методи, които се сетим, и най-видният професор да ни е запознал с тях и да ни ги обяснил. Ако ние нямаме връзка с дадения човек, ние нищо не можем да предадем, нищо не можем да възпитаме. Тук един образ ще използвам. Ако имаме един кладенец с прясна, хубава вода и ние сме жадни, от единия край имаме въже, но нямаме кофа, нямаме почерпало, с което да си вземем вода. Единият край на това въже съм аз, примерно, искам да си взема вода, но нямам как, не мога да достигна. Не съм толкова дълги ръцете да достигна до метър разстояние до хубавата вода. Тогава аз трябва да взема кофата, да я вържа с това въже и аз правя връзка. Аз, въжето е връзката с тази кофа. Чрез кофата аз достигам до тази вода и мога да пия от нея. Ето това е толкова важно. Без връзка няма работа. Не може да се случат неща. Ако аз едно дете не го обичам и не съм създала връзка с него по отношение, аз не мога да му предам нищо. Аз ще си говоря моите неща, дори да го назидаваме, да го заплашвам или да използваме другите методи, нали, с благо, с хубаво, с много думи, факт нищо няма да постигна. Той ще ме гледа и ще си мисли нещо друго и ще си говори, стави си своя свят, аз в моя свят и така нищо няма да се получи. Затова е много важна връзката, която сме установили с човека. А тя понякога не става веднага. И сега започвам и ще осъществя връзката с това дете. Понякога, използвайки правилото, че природата, нали, възпитава, ние можем да използваме такива случаи, когато природата ни ги създава, да направим връзка с дадено дете. Не мога аз да му се натрапя при това дете, сега ще направя връзка с теб и някакви изкуствени неща ще измислям. Понякога може би е добре, но децата са много чувствителни и веднага разбират кога ние търсим такъв насилствен контакт и кога просто се случват нещата. Най-добрият начин, когато има ситуация и особено когато детето наистина има нужда някой да му помогне в каквато да е ситуация, по някакъв начин така се случват нещата, че ти си единственият човек, който може в момента да помогне на този човек или на това дете, да му покаже нещо, да му помогне, дори съвсем истинска помощ, ако в момента не се чувства добре. Тогава ние създаваме тази връзка. Аз ще посоча такъв пример. Имаше едно дете, което то си беше в първи клас, аз не преподавам на първи клас и нямам почти никаква връзка, нали, такава съществена. И аз така се размишлявах, нали, това дете интересно ми е, нали, хубаво дете, но нямам връзка с него, нали, още нямам контакт. Контактувам, но нямам връзка помежду си. И отидохме на басейн, на поредния час по плуване. Детето каза, че нещо му е студено. Просто не се чувстваше добре.
някои от хората прецениха, че то просто сега в момента се е глезе, защото наистина басейна си беше топъл, всичко е наред, но детето си има своя субективна причина, то явно е настивало в момента и не се чувства добре. Тогава аз единственият човек, който можех да отделя внимание на това дете и реших, добре, хайде, нали, прибираме се, ще се облечеш в съблекалнята и няма да плуваш. Днес състоянието е така, че наистина не можеш да плуваш. Съответно, аз му създадох условията, много искаше да се облее с гореща вода от душа, за да се стопли. Дадох му тази възможност, изчаках го, разбрахме се, облече се, подсушихме. Ето аз в тази ситуация вече установих връзка с това дете и то с мен. Когато вече ние се виждаме и си говорим, ние сме преживели нещо заедно. Аз съм му помогнала за нещо, той имало нужда някой да му помогне в тази ситуация, да го разбере. И в случая аз съм била този човек, който е бил на точното място в точния момент, да се даде на това дете. Това аз съм използвал този случай, аз съм направила връзка. Край нас минават много такива случаи, не съм, много пропускаме, когато да направим връзка с даден човек, за да предадем, може би, да ни много неща, които можем да си предадем като информация, като знания и така нататък. Има хора, които сме по-затворени, други са по-открити, това е различно. Но наистина връзката е много важна и тя наистина трябва да се осъществи по някакъв начин с лична връзка. Не по принцип с всички деца от този клас. Аз така, добре, разбирам се. Но ако можем да намерим с всяко дете, това е после и в ежедневието, когато ние си комуникираме с децата, представете си в едно стандартно българско училище 30 деца, че някой може и повече, ще кажете ми как ще осъществява връзка с 36 деца. Понякога не е необходимо, нали, да имаме цялостен контакт през деня с всяко едно дете, да го висим на главата и да направим. Понякога ние както се радваме на един слънчев лъч проникнал между многото облаци и се радваме и го възприемем с цялото същество, така понякога една усмивка или една добра дума към точното дете и то да разбере, че тази усмивка и тази дума е точно за него изпратена от учителя или от родителя или от който и човек е, то улавя това нещо му е достатъчно за целия ден. Затова е хубаво, когато можем от време на време ние да имаме визуален контакт или по някакъв начин да контактуваме с всички деца под различна форма, по различен начин през деня. Това е много важно. Методите, когато прилагаме, трябва да знаем, че когато правим или прилагаме някакъв метод, той да е за благото на всички. Тоест, примерно, да не е само добре за мен. Примерно, някой дете направила някаква беля и аз съм решила, че ще постъпя, ще му се накарам, ще го огранича по някакъв начин, защото, примерно, наранило някакво друго дете. Не? Да, но това е добре само за мен, нали? Аз ще се осигуря някакво спокойствие, нали? Ще изолирам детето по някакъв начин, но това не е добре за него. Не е добре за неговите родители, за всички останали, които обичат това дете и са свързани с него, не е добре. Трябва да избера такъв метод и начин, така че да е добре и за мен, нали така, аз да мога да си свърша работата, в същото време и това дете да се чувства добре. Примерно, ако две деца се скарат, тук не търсим причината кой е, в да се скарат две деца, както казват, ма той беше пръв. Слава има много хора реплика, но той втория е по-виновен, защото първият е създал нещо, втория влиза в дадената ситуация и поддържа това. Така че и двете деца в случая случило се нещо между тях. Ако аз, как да кажем, нахокам едното или кажа как ти можа така да постъпиш по този начин, така нататък, не виждаш ли, аз ще го забия, нали така? Ще му кажа все едно ти си това. А другото ще се почувства силно, нали, в една ситуация нещата се обръщат. Трябва да избера такъв метод, че и двете деца да са добри, да са добре в случая. Примерно може да взема една ябълка, може да взема орехче. И тук Светослав говори за цифрите, ако две деца са се скарали, те съответно ти може и да забравят, но това е казано за мен, или аз как ще постъпя. Може да взема една ябълка, става числото 3 за примирение. Аз ще разделя на две тази една ябълка и ще дам на двете деца. Примерно. Това е един метод, който се посочва от учителя Петър Дънов. На пръв поглед така казваме и може механично да го правим. Всеки път скарат се две деца, даваме им нещо.
Но това е един образ на метод, който ние много трябва да размишляваме. Защото в него, както виждаме, много информация. Защо ябълка? Защо една ябълка ми са две? Не можем цял килограм ябълка. Защо не дам на всяко дете, дето потърпеш в тази ситуация, да дам ябълки? Има в момента възможност. Има значение това, което правим, какъв е смисъл. Вземаме една ябълка, това те стават числото 3. Ябълката е числото на примирението. Един вид. Разделяме, да? Орехите са 2. В същата ситуация може да се спод два ореха, т.е. един за едното, един за друго. Така 4. Защо е 4? По принцип, числото 4 знаем е противоречие и който успее да примири, да щупи, т.е. трябва да положим. Аз така се разсъждавам, но виждате колко методи трябва ние да разсъждаваме. Не можем да дадем на готово форма, ние можем да дадем само направление. А оттам нататък вече си иска много учени, много прилагане и ще видим в методи, че наблюдението е много важен метод. И опит. Така. Не трябва да изкореняваме злото и така да го наречем негативното в даден човек. Първо ние знаем, никой не спомняме си мисля за идеали, че има само положителни качества и постъпва винаги и всякога най-добре. Знаем, че ние в себе си имаме и по-тъмна страна, така, колкото да ни се иска да си я показваме, да си я признаваме, но си имаме и светла страна. Така че в самите нас виреят двете и плевелите, и благородното, нали, житото в случая, нали, растение. Ако ние изкореним лошите си черти, това мисля, че едва ли някой успял така на сила да каже, утре съм, примерно, търпелив. Не мога да стана точно утре търпелив. Трябва да ми се случат много ситуации, много неща. Да вижда в тази ситуация, нали, не първо да го осветля, аз да видя, че съм нетърпелива, нали, че постъпвам по този начин. Понякога ние дори не се виждаме, че постъпваме по даден начин. Понякога ни помагат околните, нали, да разберем, че постъпваме по този начин, да се замислим. По същия начин и с децата. Това, което отвън, щом ние не можем да си така с лека ръка да си махнем плевелите и да си оставим само хубавите черти и качества, които имаме, не може по същия начин и в децата. Или не можеш да игнорираш едно дете, което бихме определили като агресивно или в момента то, нали, проявявайки лошата си страна, така да кажем, не може да го затворим някъде или да го изключим от това училище. Нали, то ще отиде в друго училище. Нали, той е при майка си, при баща си. То получило ли е педагогическа помощ? Не е получило. То може да става все по-лошо и по-лошо, защото именно ние подкрепяме негативното, а не сме намерили положителното в него. Затова във всеки, и както ние, колко да се знаем, че си имаме и неприятни страни, ама се държим в себе си хубавите, нали? Като се погледни колко хубава коса, може да учитме дали са хубави, но косата ми може да е хубава. Нали? По същия начин. Може да не съм търпелива, но пък примерно съм устойчива, нали? И някаква друга черта ще намерим. Винаги се намираме за какво хубаво да се хванем. И по същия начин трябва да постъпваме не само с децата, и по принцип с хората, които общуваме. Това, между другото, е най-трудната задача, но е най-лесно, защото всеки път тя ни се предлага. Много хора сме. И общуваме и много лесно забелязваме лошото, но винаги трябва да търсим доброто. Така че ако види някой дете, че в момента проявява определени негативни качества, това не означава, че ние, нали, да се скрием, не ги виждаме. Не, те се проявяват, ние трябва да работим с тях. Но ние в съзнанието си винаги трябва да държим поне едно негово положително качество. Поне едно положително качество. Ако това дете, примерно, е умно, будно, ами намерили сме тази положителна черта, държим я. Това дете постъпва така, но аз го обичам. Той е много будно и бързо примерно възприема материала. Може да намерим друга черта. Друг учител ще види друга черта в него. Трети учител ще види друга. И представете си 10 учители в един педагогически колектив. Ако в това дете всички виждат само негативното, а всеки види по една добра черта и тя е различна, колко повече са положителни. Много повече, нали? Става. Така, колкото повече хора и колкото ние повече положителни страни държим, толкова повече ние ще подкрепим доброто в това дете. Ние няма да подкрепяме негативното, ние няма да му създаваме условия. То негативното се расте и без нас. Но ако ние подкрепяме положителното, то ще стане здраво и силно и тогава то ще стане едно голямо растение, което ще задуши негативното или то ще стане мъничко, чужденец.
По този начин трябва да гледаме, когато говорим за да държим положителното, а не да се занимаваме с отрицателното. Когато две лица се скарали, не трябва да питаме и да стигаме кой бил виновен, защо се е случило така нататък. Много често лицата не знаят защо е постъпило така. Така може би било такъв модел на поведение в къщи. Ако не е в къщи, по телевизията. Ако не е по телевизията съседче. От всякъде може да види негативен модел. Може то да си го носи, откъде да знаем нали, какво е в душата на това дете. Не се занимаваме с негативното, а искаме да разрешим ситуацията и да отидем към доброто, към положителното. Само, че това става бавно, но бавното пък, после ще си го за и други така направления в методите, е по-доброто. Свободно проявление на децата, това не означава абсолютно свободи, да дадем на дете и да чупи наред, и да нагробява, и да хората, и да ги мачка, да ги бие и така нататък. Тук се подразбира, ако някой човек обича да си похапва, ако му казваме не яш, нали знаете, за забранения плод е най-вкусен, то ще яде двойно повече. Немате такъв метод, даже си спомням, че съм гледала по телевизията, са го практикували, само че с цигари, как да откажат деца от тютюнопушене. Насищат му средата, всички му пушат отгоре, но да, нали, на пръв поглед не е хубаво, обаче това дете после никога не искат нали, да погледнат цигари. Защо? Защото това нещо за него е ужасно. Много често деца на пушещо семейство, майката и бащата пушат цигари, то абсолютно не консумира такова нещо, не употребява. И точно обратно, семейство, като майката и бащата не се пуши, не се пушат нито един от родителите, забраняват така нататък, е затъгала веднага и се пали цигари. Много такива случаи. Дали, хората сме различни и използват по различен начин условията. Ни благоприятни условия могат да станат причина за нещо негативно да проявим и обратно. Нещо, някакво неприятно, негативни условия на пръв поглед могат да развият в нас нещо положително. Става въпрос, че ако някой човек много иска да яде, дайте му да яде 10 кг му дайте, колкото много обича дини, дайте му дини, че да му пращи, се казвам, стомаха от диня, следващия път ще си помисля дали толкова много диня ще яде. Може дори да се отврати от диня. Аз, например, така се отвратих от едни шоколадови бомбони. Вие знаете, децата и в онези времена, бомбоните и шоколадите бяха нещо така рядко случващо се в семейството. Обикновено седяха в някакъв шкаф, притискаш, когато мама и няма, нали, вземеш някой бомбон. Веднъж майка ми купи цяла кутия бомбони, една оставихме за гостите и една остана за нас. И аз, без никакво ограничение, взех си кутията с бомбоните, ядох една, две, три. Накрая вече ми станаха толкова много, че започнах да даваме на кучето шоколадови бомбони. При което ми стана лошо вече, нали, повече от това не мога да изям, не мога, защото просто ми стана лошо, не че не съм можела и повече сигурно. Но ми стана лошо и от тогава само да видя такива бомбони. Не мога да си представя какво изпитвах. Така че, на този принцип, като искаш шоколадови бомбони, дайте му, за вас да, те са вредни в случая, но като толкова много ги иска, дайте му, като само ще се отврати от тях. Ако повече забранява, все повече и повече ще ги иска и ще търси начин. Даже понякога ние предизвикваме децата да искат нещо. Забранят това няма да го ядете, пък той иска да го опита просто. Може да не му харесва от едно опитване. Но ограничавайки го, не му давайки възможност да има своя опит, да усети нещата, ние го караме все повече и повече да търси това. Когато търсим методи или прилагаме методи, трябва да се водим от друг природен закон. Това е законът на най-малкото съпротивление. И посочен е примера с едно дърво, неговите пръстенчета, знаете, са кръгли, нали така? Защо едно дърво решава да е кръгла форма да се разпространява? Защото това е формата на най-малкото съпротивление. Много често, аз съм забелязала, ако някой човек му кажеш така заповеднически, не прави това, ако изоди обяв 100% ще направи точно това, което му казваш да не направи. Пък и повечето хора си действаме така.
Но понякога, ако с мекота ти кажат с така по-заоблени думи, нали, казваме, закръглени думи, пак ще постигнем точно резултата, който искаме, с най-малкото съпротивление. Аз се спомням, такъв случай, отиваме на екскурзион, аз естествено нямам опит от висока планина, вземи си дебело яке, няма да се взема дебело яке. Вземи си дебело яке, няма да се взема дебело яке. Нали, бракстват естествено. Така, вече след това знам. Веднъж пак така. Вземи си това яке, ще вали дъжд. Няма. Добре. Остави. Тя ми го каза така, майка ми с по-меки думи и ме остави. Обаче, аз викам, този път, така не ме карат на сила. Я аз да го взема пък за всеки случай. Така че понякога, когато оставим свободни и по-заоблена форма да се случат нещата и ни предизвикаме в нас да се проявим аза, нали, ние, може да получим по-добър резултат. Но естествено това не означава, че винаги трябва да постъпваме по този начин. Има случаи, когато, например, тук наскоро едно дете не е такова, но започва да се проявява по този начин, поради някаква си причина, започва да рита децата. Ама кажат му нещо, то не е доволно, нали, и изрита детето. И така това вече става често така проявяваща се ситуация. Дори аз бях скоро и аз нещо така си говорим с нея нормално, но нещо, което не ѝ хареса явно, или тя е преценила за нея, защото нямаше такава ситуация, нали? И тя идва и ме ритна в кръка, при което казвам, как може такова нещо? Естествено се използва друг метод. По права линия. Директно, веднага, светкавично, строго, нали, обясних, че по този начин не може, с малко приказки. В случая това имаше по-голям ефект, защото преди това на него му обяснявало много пъти как това дете го боли и това е правилен метод. Нали. Но виждам, че в случая за това дете не работи. Наранило едно дете, обясняваш, нали, него го боли, не е хубаво така и така нататък. Нали, обаче детето не разбира. Следващото дете, като му се противостави нещо, пак го ритне. И така навсякъде раздава ритници, където си иска и както си иска. Понякога може да се използва и този метод. На права линия. Директно, за момента, когато се прилага този метод, е много важно да се използва точно като светкавицата. Не поразява, нали. То може да не очаква от нас такава, защото знаеш, че това дете, нали, има добро отношение към него и то не очакваше от мен такава строга реакция. Ето в случая е друг метод, контраст. Нали? Той очаква едно, но се получава друго. И тогава то започва да мисли, започва да работи. Защо така? Ако аз бях започнал, както са постъпали до сега, нали, по този начин, да му говорят и да му обясняват, нямаше да има ефект. Защото аз просто ставам като един от всички останали учители или до момента, както е постъпвано с това дете. Така. Но винаги търсим най-малкото съпротивление. Понякога трябва да закръгляме, кръгла форма, понякога, обаче ако формата е прекалено закръглена, може би трябва малко да изправим нещата по права линия, по-директно. Видове методи. Според характера си методите биват механични и органични. Механични е всичко това, което ние го правим набързо. Трябваше много да постигнем като резултат. И не се спираме на подробности, не се спираме детето да прочувства, да разбере нещата. Тогава имаме резултати, но и бързо отминават този резултат. Ако искаме, примерно, едно дете за утре или за други ден да научи едно стихотворение, ние механично можем да го научи детето. Няма много да обясняваме. Нали? То трябва да се научи и ще го научи. Децата се справят, ще го научи, никакъв проблем не е. Но може само след няколко дни, понеже то не е разбрало за какво се говори в това стихче. И то не го е почувствало в ситуация. И след 2 дни, след същото време, той ще го забрави. Няма да го помни никога. Дори стихотворението да е много хубаво, нали? Но то няма да го запомни. Просто това е един механичен начин на научаване на нещо. По същия начин с уроците и с учебното съдържание и така нататък. Органичният е по-бавен метод, той е като едно израстване, като едно порастване в дадено знание или каквото искаме да научим. Там нещата стават по-бавно, може дори с повече усилия,
но и резултатът е по-добър и по-траен. Може дори да ни остане за цял живот такъв резултат. Това не означава, че механичният метод не е добър, но ние трябва да знаем кога да ги съчетаваме и кога кой метод ще имаме по-добър резултат и той в момента трябва да приложи. Естествено, по-добре е да се държим органичните методи, ако имаме възможност. Според проявлението си биват външни и вътрешни. Тук сега малко по-сложно може да се разбира, аз ще се опитам да го обясня. Външен метод е това, което проявяваме. Ученето, работата, това е всичко, което ние го показваме. Ние изнасяме навън. Вътрешен метод е всичко това, което се случва в нас, което ние мислим, чувстваме, работим върху себе си. Ако, примерно, аз искам да изсвиря една песен пред хора или пред някакъв човек, аз трябва да поработя доста върху себе си и така по-скришно, нали, не да излязам на площада и да започна да се уча как се свира на цигулка. Ето това е вътрешен метод. Когато аз се уча да свиря на даден инструмент, за да мога после да зарадвам някого с едно добро музикално изпълнение, външното вече, когато аз показвам какво съм научил, това е един външен метод. Аз мога вече да въздействам с тази музика, аз ще се проявя външно. Но когато съм работила вътрешно, да постигна този резултат, това е един вътрешен метод. По същия начин добрата мисъл. Ако аз мисля за едно дете или за даден човек, в себе си, държа тази положителна мисъл, поне за едно добро качество, това е вътрешен метод. Ако го правя дори за себе си, аз подкрепям себе си, мисля по някакъв добър начин, това пак е вътрешен метод. Аз използвам вътрешен метод. Това може молитва, добра мисъл, добра представа, всичко това, което правим по-наскритичко, вътре в себе си, за себе си. А когато аз проявявам едно добро отношение към това дете, това вече е външен метод. Аз мога да му подам чаша вода, ако той е жаден. С усмивка, с добро разположение. Ето това е един външен метод към това дете. Но вътре аз имам и не трябва да се разделят, не сега условно, за да си ги обясним, да си ги разделяме. Но всъщност трябва да работят и двата метода заедно. Тук е примера с нивата, с лозето за молитвата и за работа. Ако единия човек си има лози и само си го копае и не се моли, а друг само се моли, пък не си копае лозето, резултатът ще падне дъжд, един ще каже, този дъжд валя, нали, за това, че аз работих. А другия ще си каже, не, този дъжд валя, защото аз се молих. Всъщност, трябва да правим и двата метода. И да се молим, т.е. да поддържаме добра мисъл и да работим. Тогава нещата имат резултат. Ако само си мислим за едно дете, че е добро, пък външно се проявяваме зле или не му обръщаме внимание, за нас то не е важно, няма да имаме резултат. Такъв какъвто е, ако съчетаем двата метода, и вътрешния, и външния. Според формирането си методите, вече стигаме до тази фигура. Биват методи на светлината, това са с жълтия цвят, този принцип се проявява и се осветява тези методи. Методи на силата и методи на топлината. Защо сме ги разделили по този начин? Казахме, методът е най-динамичното, последното нещо, плода, който води до цели. Казахме светлина в ума, топлина в сърцето, сила на волята. Значи ние съответно трябва да имаме и тези методи. Защо? Първо ние работим с волята, това са методите на силата, с ума, това са методите на светлината, и работим с сърцето, чувствата, това са методите на топлината. Какво използваме? Какво развиваме? По същия начин. Развиваме
силата на волята. Това са методите на силата. По същия начин развиваме добри чувства, топло сърце, методи на топлината. И по същия начин добри мисли, светли мисли, пак използваме тези методи. Тоест с какво работим, върху какъв резултат да имаме, се използват тези методи. И какво постигаме. Използвайки методите на силата, работейки заедно върху тези лъчи, но пак ще се занимавам по-късно, това е много по-сложна материя, ние ще постигнем силна воля. Работейки с и за методите на силата, ние ще постигнем силна воля. Работейки с и за чувствата, за сърцето в тази област, използвайки тези методи за развиване на сърцето, на чувствата, ние ще постигнем топли чувства. По същия начин и за светлината. Казахме, че те не са статични методи. Т.е. те могат да се съчетават. Можем да използваме методи, примерно, на сила. Един такъв метод е, например, да излезем на разходка сред природа. Обаче, факта ни, че ние трябва да проявим воля, да отидем, да изкачим даден връх или да се движим някъде, това е, ние използваме тялото, ние трябва да приложим воля. Като седим в леглото под топлите завивки, няма да развием волята, но ясно е, че трябва да приложим някакво усилие. Но същевременно, правейки екскурзията или разходката, един такъв метод на пръв поглед може да го категоризираме към силата, обаче ние срещаме чистия въздух. Ето, ние работим с методите на светлина, защото после ще обясня, че всъщност въздуха е един от елементите. С слънчевата енергия, с растенията. Т.е. методите могат да се комбинират, да се съчетават. И от тези три цвята, знаем, могат да се получат останалите производни цветове. Така че тук има много направление за съчетаване на методи. Примерно, ако приложим метод на топлината с метод на светлината, май като цвят по-лесно ще се разбере. От червено и жълто ще получим оранжево, нали така? Ето на направление върху какво работим. Оранжевият цвят, подкаст, като се говори за тези методи, е цвят, който ние развиваме здравето и индивидуализма. Така че тази схемичка, тя е подвижна и тези методи не могат точно, строго и само по това. Понякога те са много комбинативни, могат да се... Всъщност те винаги трябва да са комбинирани методите. Както тук едно дърво, за да расте едно дърво и да стане голямо и силно, на него му трябват почва, богата почва на вещества, минерални вещества, трябва му светлина, топлина, трябва му и дъжд, т.е. трябва му влага, трябва му вода. Така образно можем да представим тези три групи методи. На светлината, на силата и на топлината. Сега ще го изясня защо точно методите на силата работят с тялото. Тук си погледнете тяло, воля, действие, резултат с вода. Т.е. с твърда материя, земя, бихме оприличили. Светлината са методите на още и на въздуха, на светлината. Развиваме. Дава тази светлина, която е необходима. Всички сме забелязали, че кога е по-топло, когато времето е сухо или когато има влага във въздуха. Кога усещането ни за топлина е когато е по-влажно, когато е по-сухо. Когато е влажно.
Ако спре снега да вали, нали, през зимата студеното време, тогава започва студа. Докато има влага, изобилие в въздуха, нали, времето е по-меко. Това сме го забелязали всички. Студа обикновено идва след като премине тази влага. Затова е елемента, който можем така да свържем с методите на топлината, това е водата. Още повече водата се свързва с тази подвижност, чувствата. Тук знаете, че си говорихме за онзи кръг на съзнанието. Това е елемент, който се свързва с чувствата, с сърцето, заради характера на самата вода. Това го изяснихме. Как се използват тези методи? Аз ви дам един така образ. Детето, когато е мъничко и за първи път среща в живота си електрическия уред, наречен печка за отопление, знае ли какво е това? Знае ли, че това се казва печка? Знае ли дали то гори, дали е топло, дали излъчва топлина? Разбира ли какво е това печка? Ние вече имаме представа, ние имаме понятието печка в нашото съзнание. Не знае. Има си един уред, който му е много интересен. Така. И първото нещо на всяко дете е да отиде и да се залепи ръка. Това много бързо ще се формира в съзнанието, нали, какво е това печка. И ние като му кажем, това печката е гореща и така нататък, ние вече му даваме готовото, нали, понятие, това е печка. Ние казваме, това е печка, там е горещо, гори и така нататък. Но детето преди да е опитало тази печка, ако ние му обясняваме, няма да ходиш там, защото това е печка и ти ще се изгориш и много ще те боли. Детето обаче първо не знае какво е това печка, някаква си дума, която употребява майка. Че ще го заболи, но може пък да не ме заболи. Нали? Откъде да знае, че ще го заболи? Откъде да знае, че ще се изгори, пък преди това, че да го заболи. И използвайки тези методи, ние знаем, че използваме методиката, педагогиката, за да се предпазим ние и другите, в случая децата, от нещо, което може да им се случи. Нещо неприятно. И тогава, с методите на светлината, ние обясняваме на детето. Как може да приложим педагогиката в действие с тези три методи? Ние обясняваме, че това нещо се казва печка, тя е гореща, гори и може да се... Тоест съвсем ментално ние му обясняваме. Ако докоснеш, може да се изгориш и те заболи. Но детето само получава информация за това. След това ние можем да му помогнем постепенно да доближи печката, без опасно да се изгори, но да усети тази голяма топлина, която би му причинила нараняването. Детето, когато доближи една критична точка, ще усети и само ще се дръпне ръчичката, но няма да е изгорен. Нали така? Ще усети голямата топлина, но няма да се изгори. Тогава това е методът на силата. Ние сме приложили някакво действие, ние сме направили нещо. Той е усетило с тялото си тази топлина. Когато обаче майката, за да го предпази, покаже, създаде образ, тя как пипа печката и как изразява емоция. Ох, колко е горещо! Ох, как се изгорих! Детето вече има някаква информация, че мама се е изгорила и тя страда и как това нещо, нали, е гори. По този начин използваме и този метод на топлината и се опитваме по този начин да предпазим детето от едно нещастие. Така и по-много около нас ни казват, не отивай там, защото може да се случи това. Да, ама ние вървим, дали, защото къде той ще ми казва. После може някой да ни каже, емоционално, в никакъв случай, да ми се случи това и това. Той ни създава някакъв образ на нещо, което е преживяло, бидейки на дадено място или общувайки с някакви хора. Той може, аз съм различен, може пък на мен да не ми се случи. И тогава идва третото, самия ние да го опитаме, отиваме и може да изпитаме всичките неща и ние накрая да имаме същия резултат, ние сме го опитали. И тук вече по същия начин ние използваме тези методи, за да можем да възпитаме, да приложим и да предпазим себе си и другите от някакви, да кажем, по-сериозни последствия. Ако това ние не можем, тогава, знаете, природата си действа
и ти се случва това, към което си се запътил, нали? Може да е хубаво, може да е лошо. Понякога природата по същия начин постъпва с нас. Минава човек и ни казва, нали, не прави това нещо. Ето това е един метод на светлината. Осветяват ни, ама казват ни какво може да ни се случи. Минава друг човек, казва ни го емоционално. Не така, нали? Не прави, това и това ще се случи. Създава ни някакъв образ. Ние обаче се върнем, спъваме се, още предупреждение, примерно, отивайки някъде се, нали? Не ни се случват нещата, трудно, спъваме се, нещо друго става, искат да ни спрат. Не, аз ще си вървя. И накрая остава аз сама да опитам и да разбера всички тези методи, но и това не е лошо, но просто ще го претърпим. Така. Методите на светлината, така сега повече ще изброяваме. Наблюдението ще се спра само на някои, които са по-нови, по-различни, които може би не сте видели. Наблюдението е много важен метод. Това е методът, който използва и природа. Затова още от много ранна възраст също децата го имат това умение. Те от много малки наблюдават най-близкия човек, майка си, и те започват да опознават света. Знаят, че това е човека, който доставя ядене. Грубо казано, по този начин. Знаят, че този човек получава топлина, любов, че се чувства добре, когато този човек, този образ е наоколо. Той се грижи за него. Не случайно виждам много методи са дадени как да наблюдаваме растежа, как децата да наблюдават този процес на засяване и израстване, даване на цъфтеж и даване на плод. Това са процеси, които външно ние ги наблюдаваме, но те се случват и с нас. Това се случва не само с растението, не само с животното, не само с нас. Това се случва с едно семейство. По същия начин то се създава, пониква, израства, разклонява се, цъфти, дава плодове. И така. Тоест това са такива всеобщи неща, които се случват закони. Това нещо действа и в една държава, действа в много държави, действа в космос този процес. Така че ние, получавайки знания, наблюдавайки едно растение, разсъждавайки и мислейки и срещайки други такива образи, ние всъщност придобиваме знания за целия космос, може да придобиваме. И знайки какво нещо се случва, ние можем да прогнозираме, наблюдавайки това е така и ще се случи това, защото ние знаем този процес. Наблюдението може да го използваме, знаейки, че децата също не наблюдават. Ние не само тях да наблюдаваме как се проявяват, за да знаем какъв метод да приложим, какво има нужда детето. Ако, примерно, детето е по-вяло, нали, няма външно някаква така да изразява емоция, по-хилавичко физически, т.е. ние можем да преценим, че това дете има нужда от повече физическо движение, за да можем да го балансираме. Трябва да спортува, за да развие тялото си. Защото нали казахме, трябва да има топло сърце, силна воля и светъл ум. Значи, за да бъде един човек балансиран, трябва, ако нещо му липсва, някъде нещо е нарушено и няма достатъчно храна там, ние като педагози или като родители да знаем какво да дадем, по какъв начин, за да може да се възстанови този баланс. Казвам, че децата наблюдават и нас, тогава ние можем да им покажем нещо с нашето си поведение. Как ние постъпваме. Така те също се учат. Ние се учим, но и те се учат. Мълчанието е друг много важен метод. Учителят Петър Дънов казва, че целият напредък, знаем Англия каква огромна империя е създала, какъв огромен напредък във всяко едно отношение, културно, политическо, икономическо и така нататък. За него време казва, че този напредък, просперитет на Англия се дължи на квакерите, които преди всяко тяхно събрание са мълчали, мисля, че около час мълчане. Мълчането е много важен като метод. Понякога ние го използваме съзнателно, понякога съвсем съзнателно. Има едни такива правила, сега се сещам, бих искала да ги споделя, като съм чела. Учителят, който много знае, много мълчи. Ученикът, който малко знае, много говори.
Учителят, който малко знае, много говори. Ученикът, който много знае, мълчи, малко говори. Понякога ние с мълчанието си може да предадем много повече, защото ние си имаме, всеки човек си има своя аура. Тя е наситена с нашите мисли и чувства. И когато ние замълчим, се създаде такава ситуация, ние си придаваме по един условен, по един такъв начин, който ние не го виждаме. Но тази комуникация се тече по същия начин, както един човек, който ние не познаваме и виждаме за първи път, не сме си разменили една дума, но ние получаваме първична информация за този човек, нали? Ние имаме информация за себе си, но тя е субективна, тя е за нас лична информация. Дори се казва, че най-първите впечатления са най-важни. Много често ние обаче ги пренебрегваме и ги натрупваме отгоре с други впечатления, които не се натрапват или после по някакъв начин поведението на другия човек, нали, ни дава. И ние забравяме. Но това са най-вярните впечатления, това са точно най-първите. Най-първото усещане, най-първата мисъл, това е най-вярното усещане за човека, знание за човека. Всичко останало, както казва учителят Петродънов, са коментари. Това е най-важно. Ако искаме ние, нали, да се преценяме, това е трябва да улавяме първия миг, както първия миг на слънцето, когато изгрява. Това е най-важният момент, когато изгрява. Други такива методи, някои от тях са много познати, които са в групата на методите на светлината. Това са лекция, беседа, дискусия, експеримент, съпоставяне, за да се види, нали, различията, анализ, самоанализ, внушение, самовнушение. Внушението е метод, който, Лозан вече знаете, е развил в цяла система. Но това е един метод. Представете се от всеки метод, който говорим тук, да се направи такова развитие. Колко по-добре ще действат тези методи, когато са в комбинация. И както тук беше за детето, за да има то своето понятие, истинско понятие за печка, то трябва да идва опита и от трите групи методи. Да има опита от трите. И с на светлината, т.е. чрез ума и чрез сърцето да го почувства и чрез тялото. Всяко такова знание и понятие е истинско и качествено, когато сме го опитали в тези три направления. Ако нещо липсва, няма да е цялостната картина. Едно е на детето, примерно, да покажем една плюшена играчка агънце, нали, която мирише на някакъв си парфюм, изкуствена материя, нали, не е живо. Той го подушва, пипа го, може да го вкуса, нали, да го опита, може да харесва тази играчка. Но това е ако няма да има истинската представа за това животно и за това какво се крие, няма да се направи истинската връзка. Ако същото това дете се доближи едно истинско живо агънце и го пригърне, то ще усети миризмата, но тя може не е толкова приятна, нали, на парфюм. Но истинската миризма на агънце, да пипне козинка, която е една истинска вълна, нали, а не изкуствена, то ще знае много повече информация, ще придобие. И много по-истинско ще бъде чувството. Много често знаете децата, които се свързват с дадено животинче, може да е домашен любимец, може да е домашен, нали, такъв искам да кажа, от фермата нещо. Знаете то как после иска това животинче да бива убивано и то да го изяжда? Не. Много често реагира, не, аз няма да ям. Въпреки че си консумираме солите. Не искам, защото той е направило връзка. Той много добре знае какво означава това агънце. И после знае за всички останали агънца, които съзнанието му, нали, вече отчита, знае какво усещане, какво чувство има в сърцето и каква мисъл. Родителите ми така направиха от мен вегетарианец с едни зайчета вкъщи. Как го направите? Нещо ми се случва. Не чухме, може ли после? Как го направите? Сподели? Бях малко, когато баща ми... Нищо не чувам. Тя не е започнала сега. Казах, че родителите ми така направиха от мен вегетарианец с зайчета вкъщи. Просто баща ми реши, че понеже исках всякакви възможни животни, имах вече куче, котка, но това не ми беше достатъчно и баща ми реши, че може да добави и зайци.
които едновременно не доглеждаме и аз да им се радвам. И веднага се здобих с любимо едно от всичките, което в някакъв момент трябваше да изям. Историята с отглеждането на зайците продължи дълго време и така започна и моето желание всъщност да се предавам сам. Може ли един въпрос? Моля? В тази връзка, която говорите за комбинацията от методите, въпросът ми е свързан с периодизацията на действието, нещо, което дискутирахме в предишните пъти за периода на волята на сърцето и ума. Има ли такова нещо, което на мен на пръв поглед сега, ако не запознах човек, ми се струва доста разумно, че методите на силата може би имат по-голям ефект в първата фаза, когато е този период на волята. Да. И защото методите на светлината, които току-що споменахме като лекция, беседа, експериментите, според мен са за по-големи деца. Точно тези, да. Те по принцип... И може би от гледна точка на сетивност, да, нали, да се комбинира всичко, но от гледна точка на периодизацията на действието, може би, така моята предположение в момента е, че може би всъщност методите на съответните методи в съответния период може би имат най-силен ефект. То е така, но казвам, че винаги трябва да се комбинират. Ние тогава, ако се спомням, когато говорихме за периодите, не казваме, че изключваме останалите методи. Нали така? Примерно от 0 до 7, ще вземем само пример, за да не се разпростираме, беше, нали така, волята, т.е. тялото развитие, т.е. методите на силата, но останалите си бяха на опашка. Да. Просто бяха. Фокуса беше в тези методи. Нали? Все едно. Ние трябва да предлагаме тези възможности на детето да развива тялото си, да спортува сред природата, нали, да опитва нещата, да наблюдава, нали, след през този период, то копира, буквално копира родителите си, майка си. Нали, това е моят модел. Това е най-близкото обкръжение. То наблюдава и много често, как тогава си говорим, детето гледаме го на 20 няколко години, върви като баща си. То това е виждало детето. То се предава сигурно и по ген, не само по наблюдение. Работа с цветовете е също в тази група методи. Тук препоръчваме, който иска, тази книжка за цвета на цветните лъчи на светлината, в която са описани тези цветове и това е книжка, с която може да се работи за здравето, за материални дори неща, за развитието, за растежа на човек. За проблеми, да, за ситуация, когато двама души не се разбират и не само двама души, нали. Той е с няколко цветове, няма смисъл да обяснявам, но там е даден едно помагало, един метод, с който може да се работи. Не е необходимо да го казва на детето, аз сега съм взела тази книжка и ще работя, нали, ти да станеш по-здрав. Майката просто започва да се работи с нея, тайно, когато детето може да е смисъл, не е задължено да е тайно, но не е необходимо да се показва детето и да му се натряпва. Когато тя намери възможност и време да си чете оранжевия цвет, ако наистина детето го ледува често, има нужда да се подкрепи здравословното му състояние, тя може да работи с този цвят. Може не само да го чете, то в книжката накрая, нали, се практикува и с представа на този цвят, може да се облива детето с оранжевия цвят, мислено. Може майката, е това проявление, но в друга форма, да облича детето повече с оранжеви дрежки, да го или със стаята му в нещо, не да е изцяло оранжево, но да има повече предмети, примерно в оранжево, да отглежда оранжево цвете. Въобще да се работи с този цвят. Ако примерно има проблеми с ученето, е жълтия цвят. Детето не запомня добре, нали, в училище, е разсеяно, концентрацията му е ниска. Тогава нека да работи с жълтия цвят. Ако детето е по-агресивно, така се проявява и вкъщи или пък към своите съученици, ето един метод да се работи пак нали, с цветовете, с розовия цвят, за хармонизиране, за отношението, може и с жълтия. Той също е за такъв вид отношение. Може ли да питам, тези методи отдолу, всяка една дума на някой не се разбира, например, методи на силата, като се подава? Вие говорите за лъчите, нали? Да. Това ще го обяснявам по-нататък. Да. Тази по-трудната материя и по-философска да сме оставили малко по-назад. Да? В ролята си на учител имам 10 години.
методица, как да работя с цветовете? Примерно, може би на след тях да насочва вниманието през деня на определен цвят, за да им въздейства това или да се просто? Може по два начина. Първо трябва да да се проучи детето, да се наблюдава, да се види нали, какво точно му липсва. Нали? Примерно, ако е жълтият цвят, вие може мислено в вече говорим за вътрешен метод, нали? Си представя, когато хубаво е вечер, нали, да си представяме нашите ученици, ако сме педагози, и всяко дете да изпраща една положителна мисъл, която ако нещо му липсва, ние да заместим, да се поставим нали, с този, първо ако е агресивно, първо да кажем послушно или добро, нали, така нататък. Ако има нужда от здраве, да си представим се на оранжевия цвят, да го облеем това дете, нали? Когато имаме една добра мисъл за него, ние да се го представим как през него протича тази оранжева светлина. И така, ако външно вече да го направим, когато работим с детето, нали, може, ако прави нещо, примерно, сега се сеща някакви манисти, да нещо си мижат, може с оранжев цвят. Може да му даде цвете, да се грижи за цвете, което цъфти оранжево. С оранжева саксийка, дори не цяла повече възможности. В различни начини. За тези методи. Дихателни упражнения са дихателните упражнения, понеже работим с елемента въздух по същия начин, са методи пак нали, на метод на светлината. Тогава можем да му даваме упражнения, които да подобряват неговото състояние, ако е здравословно, но да за здраве. По принцип, дихателните упражнения, те по принцип си действат здравословно на физическото тяло, но вече има конкретни упражнения, които са за развиване на паметта, деца, които имат проблеми с паметта, с доброто отношение и така нататък. Ето тук ние стоим, че дихателните упражнения са също така, това са условно групирани, нали? Защото имаме дихателни упражнения, които развиват чувствата, нали така? Но понеже елемента въздух да е прикрепен условно към тази група методи, които можем да използват, да работим с въздух. И с ума и с представата също, понеже едно от правилата, когато правим дихателните упражнения, какво беше важно? Мисълта, нали така? Затова пак това ни изпраща към тази група методи. Резонанса. Това е, тук ще го обясним с закона на Хелмхолц, където ако има закачен някакъв музикален пример, възпорен инструмент, може да е китара или цигулка, и ако ние възпроизведем даден звук, китарата или там цигулката ще ни отговори със същия звук. Така и ние, ако мислим добро за някого, той като един инструмент, или музикален, или как ние също сме такива музикални инструменти, понякога не сме хармонирани добре, друг път сме по-добре. Така че отсреща човека, който ние мислим добре за него, го изпратим примерно тон ла, една добра мисъл, нали? Той по същия начин ще ни отговори с тон ла и с една добра мисъл. Не задължено да е веднага, същия момент или същия ден, понякога зависи как мислим и как са ни настроени инструменти. Това може да стане по-късно. Но винаги се случва. С това сме убедени, защото сме го правили, опитали сме. Това е отново метод на светлината, защото отново работим с мисълта и музиката, по-късно ще видите от Сашко, колко набързо ще приведа към другите методи. Също времето му изтече, да. Нещо много се гъпна в първата част. Добре, методи на топлината. Казахме, работим с водата, тук са музиката, тук е по-лесно художественото слово. Музиката е въобще универсален метод. Изобразителното изкуство, образите, чистотата. Новото възпитание, казва учителя Петър Руднов, ще започне с чистотата на ръце. Чистотата. Чистотата. Служене, помощ, контраста, поощрение, работа с водата, ако детето му липсва този елемент, мекотата. Упражнения за добродетелите, има специални упражнения за добродетелите, но в следващия семинар ще се демонстрират. Методите на силата. Казахме, елемента е земя. Ами защото мисля, че много... Нищо, това е важно. А само как ще ни дадете запис на семинар? Втория беше изпратен запис. Да, смятах ни е важно за записки нещо. Преди
Защото нали нямаме време повече. Да изпрати нещо. Видеозаписа от миналия семинар вече е обработен, качен на едната част и следващите няколко дни ще се качат и следващите части. Този път няма да е целия, ами на части по теми. Да все по-малки части. Да. Да, ами... И аз ще изпратя това, което не си мисля. Да. Същата темата за изпращането, това е с... Тя каза, че табличка само това. Не само това остана табличка. И така, методите на силата. Само уточни, предишните методи бяха на музика за гласуването. Образа, чистене. А те бяха методите на кое? На топлината. Топлината. Да, а сега са методи на силата с елемента земя. Тук са сред природата, връзка с природата, разходки, екскурзии, работата, физическа работа, без нали, да използваме детето като работник. Просто колкото му е приятно да свърши някаква физическа работа, физически упражнения, спорт, храната. Да работим чрез нея, това е метод на силата. Постоянството е много важно. Това е метод на силата. Когато сме да постигнем нещо, да развием волята, естествено трябва да свикне да бъде постоянно, за да успее в дадено нещо. Повторението. И тук само много искам да споделя за думичката мога. Мога, да. Много често през същото време да потребих правилната дума. Думата мога. Трябва децата да свикнат да си я казват и тя да ги води. Не могат нещо, трудно им е. Аз мога. Ти можеш. Той може. Няма да му казва дете, той ми рисува добре. Не, той може да рисува добре. Ще се научи. Затова може сега в момента не, но след известно време това ще се случи. Ние, вие, те. Да спрягаме този глагол и децата да могат да работят с него. Така и ние да работим с този глагол мога. Защото те не са намогат много неща и ние можем много неща, но всичко ще е за добро. И това благодаря.